Останете с нас. Сега може да учите японски нож Сантоко абсолютно безплатно. Здравейте, аз съм шефът в кухнята. Моята Tony Knives колекция от ножове без съмнение е най-добрата. Режете всякаква храна скавично бързо. Първо, моят слайсер. Той е толкова остър, че режете само с острието, без допълнителен натиск. Всеки път получавате идеални режета. Аз гарантирам. Без значение какво режете или как режете, моят слайсер няма да изгуби остата си. Гарантирам. Острието от неръждаема стомана е лазерно заточено, а удобната ергономична дръжка идеално пасва на ръката. Реже месо с кокъл, филе от сьомга, хляб на филки. Признайте, че е най-добро, което някога сте ползвали. А това е моят опър. Флекс опър. Подходящ за рязане на тънко, на купчета, кълцане и настъргване. Направо от ръката слагате в купата. Само че тази телевизионна оферта може да получите моя слайс и моя флекс чопър на неуязвимо достъпна цена. Получавате кухненски нож, идеален за филиране на месо, рязане на плодове и зеленчуци. Колекцията ми включва и уникален многофункционален нож, за да белите, настъргвате, режете и дори сервирате. Получавате и моя нож дизайнер за всякакви форми. Но ако се обадите сега, получавате и подарък японски нож Сантоко. Какво още ли? Ако поръчате веднага, получават моята колекция от 6 супер ножа за рязане на пържоли. Абсолютно безплатно. Гледайте като професионалисти. Това е моята Tony Knives Collection. За рязане, белене, кълцане, сервиране, оформяне, светкавично бързо и професионално. Обадете се веднага и поръчайте Tony Knives Collection. Получавате 11 ножа и подарък японски нож Сантоко. Всичко това за 59 лева и 90 стотинки. Обадете се сега. Попитайте нашите консултанти за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни.